Шишман, привет вам со с добре дошли посланницы те стати, нам урада перви. Договор за мир и мирни отношения с българското царство след всичко това, което се случи след победата при Черномен на 21 септември 1371 година и поради съмнителното поведение на младия български цар Иван Шишман, който наследи престола на Иван Александър, искам! Първо, българския цар и ваш Шишман да признае безусловно то върховенство на турските сили. Второ, да дава той, когато аз поискам и колкото войска поискам помощ на турската армия. Трето, да плаща годишен данък 5000 златни бербери. Четвърто, за вярност клетва той пред мене да даде. И пето, искам со жена прочутата навред
за свой та чудна красота. Сестра на цар Иван Чишман. Мария Десислава. Мурат Парви. Те остават тук високи гости на царския дворец.